много душмани, гледат все към нас, а на мене ми върви, нямам пречки аз. Специално от Монка за нейните деца, за неговата душа. Специално от Монка! Аз не знам кога и колко ще ме боли, само Господ може да прости. Аз не знам до кога, колко ще ме боли, само Господ може да ни прости. Също така Монка от Кръводер иска да поздрави техните душмани, като казват, че като им завиждат, те се кефят. Ама много се кефят, защото има на какво да се кефиш. Има много душмани, гледат се към нас, ала мене ми върви и нямам пречки аз. Има много душмани, гледат ме на криво, но на мене ми върви и нямам пречки аз. Чек! Специално от Монка за неговата, нейните деца Роксана, Наталия, Димитър, Муци, Христина от Кръводер с най-новата песен "Имам много душмани". Чек! Яша бе, Муци! Яша бе, Росице! Яша бе, Муци! Яша бе, Росице! Моля ти се, Господи, не ги наказвай ти. Ако може, Господи, ти им помогни. Много злато и пари дай им, Боже, ти, за да видят, Господи, моите мечти. Моля ти се, Господи, не ги наказвай ти. Ако може, Господи, ти помогни. Много злато и пари дай им, Боже, ти, за да видят, Господи,